направо малко отпускане. Защото има много хора, които леле, не, това е много трудно. Искат, понеже са перфектни в работата си, в професията си, да излезат до тук някакви перфектни картини. Как казвам, това не е годен. Няма да усеки искам картината да излезе от душата му и да е различна. Добре, а ти обясни сега вчера е по-ни отгоре. Да, ето е економистката, веднага казва. Я държа много на това, да съм перфектна картина. Да, искам да ви кажа, че защото говорим за хубави неща, да ме питате, да се разпитваме. И искам да се отпуснем. Аз самата и аз не знам. Сега искам с моля да си направим чашата. Това е вселенска чаша. Направо тук върли в нея. Здраве, здраве. Ти какво ще пиеш? Ето аз пия. Ти пиеш в момента. Да. От мен е енергия. А, не, не. Само от мене може да черпите. От тебе никой не пие нищо. Ох, това да се учи трудно. Сега, айде да започнем от чашата. Отгоре е липсата на чашата. Ето така. За цифри, обаче, говорим ли си за пари? Виждаш на те пипам. Добре. Да имаш ръни. Да имаш ръни. Ти как го виждаш? Не, това не пипаш. Пипаме. Добре. Айде сега обърчи с картината и помисли. Какво трябва? Кой ли си? С бялата. Thank you.
кой за какво си мисли сега. Ай,